Здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм Gaming Jazz 24 и днес правим третия епизод на Адреналин Тест мапа. И бяхме стигнали до кравите и Чакайте, че аз бях такова на геймата, но не знам защо. Да, за онова с ето тук има нещо. Я, спи. Чест. Рибка! Рибка! Я ми я дай за малко, искам да видя на това. На ефективност е. Значи, тук пише, че можем да чупим Green Wool Blocks. Аз имам рибка. Искам да чупим тия, примерно на дърветата. Аз имам рибка. Намерих чест аз. Аз не. Отворя. Трябва да щупа това горе. Намерих един левер. Добре, може би тия животни са, защото можем да чупим вълната, тая зелената, така че... Значи тук при животните има честове. Чупи под тях. Намерих третия левер. Чест. Епа кошка. През дървото. My name is 3. Аз го взех оттам честа. Сега какво трябва да направим? Открих някакъв път. То пак тук е за леверите. Да, аз ги имам. Други? Какво? Има още левери. Левер 5, левер 6. Дай търси още. Може и тук да има. Намерих. Трябва да го чупа. Търси по планингите. Добре. Я ми дай рибата, искам да я видя. Ефективно Хикс. Не чупи бързо. Има ли там? Не. Може и тук някъде да има пълничката. Горе често има някакъв, ама ти си го взел. Аз взех. Какво чупи бе? Там не взехме рибата. Да, рибата тук са къде, ама... Може под торча да има. Чакай. Не, я гледай как го оставих. И къде може да има? Не знам, аз търся вече под тея колчетата. Тук няма. Колчета. 6 levers. Дали ми под табелката? Значи този епизод ще бъде дълъг. Може би, докато намерим тия неща. Ще потърся. Добре. Защо не? Къде може да има чест? Къде може? Всъщност аз ще остава онова там долу. Трябват ни още 2 левера. Къде може да са? Не знам. Чакай. Ми търси при животните. Ние вече ги претърсихме. Може да има още чество там. Махни се, бе. Гледай тази крава какво е станата. Чест. И аз го взех. Може по честа да има чест. Не, нямаш. Дай ми рибата. Що? Трябва ми. Искам да видя дали... Искам да видя дали чупи по-бързо от... Съвсем малко, виж. Дай да претърсим цялата зелена вълна. И навсякъде. Все някога ще го намерим. Чупи колкото ти чупиш. Клипа ще стане 100 часа. Да превъртим ли малко?
Как ще превъртим да е? В смисъл. И да не гледат как чупим цялата вълна, след като го направим. Не знам как да спирам на пауза. Браво. Майкъл Джексън. Ама рибата не се хъби. И той ръката ми не се хъби. Да! Ама рибата може да се изгуби. Значи... Да, аз ще търся по въглищата. Може как да не... Какви въглища, бе? Добре, как ще намерим? Нямам си на представа. И аз нямам на представа, че къде мога да има такава... Дай шакай. Съжаляваш за позичивка. Не. Честно казано, мисля и аз да стана на геймод. Да не... чакай! Дроми, кое е то дроми, бе? Имам някаква книга на дроми. Кое? Значи, Къде я намери, бе? Я. при ривата беше. Почти. Use the medical fish to dig out the green wool twice as fast. Какво? С рибата ще чупим. О, виж ме, аз съм на картив, виж колко бързо чупи рибата. Добре, О, мен чест! да се търси. Лева! О, браво, дай да го чупим цялото. Чест. Айде, готови сме. Не сме. Фалшивата роба беше. Телерога. Упс, да чупих там по-надолу. Аз тук чупя всичко, което ми падне. Ама Magical Fish, верно си е Magical Fish, че. Наистина. Магическа риба. Знаеш ли защо? Защото си на креатив и чупиш бързо. Нищо не е ставало. Още един чест. И браво, намерихме. Да. Благодарение на мен. Слагай ги. Тоест само едно ли остана? О, Това са твои. Чакай да станем на геймът, но чакай. Аз съм на геймът, но... Чакай, аз да стана. Какво е това, бе? Не знам. Не знам, ама зарежи ще го запълня с такава вълна. Please, do away everything. Да, зарежи го. Нека да преминем. Имаш ли храна? Трябва. Да, имам. Хвърляй. Ето това. Добре. Добре, стига. Мисля, че това си го спомням, нали? Бях гледал на знака клипа. Това си го спомням, да. Бе! Това как се минава, бе? Не. Както аз минах онова там с стълбата, сещаш ли се? На онова ниво с глината. Щях да го минава, ако стълбата не беше чак толкова хлъздава. Минал го. Добре. Май пак ще използваме читове. Чакай, първи съм аз. Ставай. Не. Първи, сега съм аз. Минал го. Тъпс. Нямаше. Аз го минах. Давай. Пази се. Сега идвам аз. Пази се. Насам ела. Добре, не стана. Дай сега пак. Не стана. Не бе. Какво, къде отида я?
Пази се. О! О! О, е. Добре, ти си първи. Добре. Това там... О, защо си долу? Паркур! Мисля, че ти си го минал. Абе! Ти добре ли си? Щя да те засиля. Добре, защо го... Защо го правиш това? Що ти ме удари? Не говоря за удрянето. Що... Като не съм се портнал, ти слизаш долу. Не знам. Давай. Не знаеш, а? Не знаеш риби. Яйце искаш ли? О, бе, защо не мога да тичам по дяловите? Пази се. Аз качвам. О, да. О! Добре. О, аз качам. Паднах. Аз имам един съндък. Ти скачаш. Добре. Падна. Аз качвам. Направи го. Добре, бе. А сега къде? А, тука. Това ни пречеше, трябваше да скочим на него. Давай. О, мага. Скоро ще умрем. Аз качвам. Виж колко става високо. Добре, бе. Насам. Защо скачам в средата, ма? Няма да псувам, гледат ни малки деца, така че... Не се знае дали са малки, често казано. Майко! Давай. Носиш късмет вече. Аз си нося късмет. Аз почти ще умра, така че ще изчакам да се редженна. Давай, не! И какво искаш да скоча ли? Нарочно ме накара. Не, ти продължавай джампа, аз докато се редженна ще стане 10 часа. Добре. Дай и аз да скоча там. Качай ти. Добре. Паднах. Това път ти ставаш на димот. Добре. Давай. Къде си? Аз качам. О, ес. Аз пак ще умра, така че пак ще изчакам да се редженвам. Ти продължавай с джампа. И ако падна. Добре, добре! Оу. Опа. Дълъг съм. Не, сега няма да виждаме нищо. Сега там ли трябва да... Той ме остава тук. Аз го минах. Аз паднах. Застопорих се на една стълба и не умрях. Бонус. Лук. Добре, аз заседех. Чакай малко. Безкрайност. Пау! Крипър. Вещица. Ние трябва да стреляме сега. Майко.
Защо ми хвърлят такива отвари, бе? Айде, чакай да ги убием! Сам на ги има. Така е, паднали, бе. Чек, се един крипър гръмна едната лампа. Ми цели другите. Всичките са оцелени, трябва още една да има. И там в водата, бе. Аз се оцелих, ама нищо не се отваря. Тая тука. Датчик, защо? Да, ще ни трябва лампа. И тук не трябва да се отвори. Ето тук, тук трябва да се отвори. Няма друг начин. Съжалявам, ама нямаше друг начин. Стига! И да не го мина. Абе. Изгуби си всичките неща. Добре, защо си там? И аз изгубих всичките неща. Трябваше да си останеш на креатив. Ние го минахме. Сега за отмъщение ще гръмнем мапа. Да, айде. Всъщност, даже ще е добър финал, честно казвам. Да си отмъстим малко. Бързо. Така, да бе. Нека да гръмнем целия мап. Пали. И... едно все остана! Тенци как ме бута. Пали. Малко екшен. Пали това моето, където го оставям. Аз тук оставям доста, аз ще правя пътчета. Че май трябваше да си взема хака, знаеш колко бързо щях да построя толкова много блокчета. Направо. Аз с хака имам специално чудо чудесата. Запали се. Край. Не. Се развали всичко. Гледай сега. Моето сенси. Майко! Чакай, тук има един скелет и паяк да е. Дай, постой всичко в TNT, дай. Дай. О, да. Това е хубаво. Айде сега и това. Бум! Какво се случва? Мали. Аз тук построявам там с диамантите. Аз вече почти гръмна. Добре, смятам да свършваме. Няма баш всичко да гръмна. Айде за още малко. Айде да гръмнем само това диамантеното и да свършваме. И без това доста малко. Аз го гръмнах. Ама не цялото диамантеното това. И ти цялото ли? Сега наслабвам доста TNT.
Да не успя до някъде да го гръмна. О, мали. Аз гърмя джъмпа тук. Пропускам нещо. Трябва още малко TNT. Добре, официално гръмнахме. Това беше тест адреналин. Да, нека да гръмнем това TNT и да свършваме. Надяваме се да ви е харесало. Абонирайте се Мен. за... И ако искате още клипове на мапове, разбира се, ще правим. Нали стига да имаме време. Мапове имаме доста. Само трябва да пишете в коментарите какви мапове искате да играем. Да. Кажете какви мапове искате да играем и ще се пробваме, нали, да намерим нужния мап, който искате. И джамп мапове, трол мапове и... Да, ако трябва, ще се опитаме да намираме джамп мапове на Бодилчо. И да много ви е харесало. Аз бях Gaming Jack 24. Благодаря, че гледахте това видео. Абонирайте се и дайте положителен вот за клипа. И чао!